Здравейте всички, ние ще ви покажа как да сложите мап на Minecraft. Пишете в Google Minecraft Maps. Не те бе. Окей. Така, влезете на първото. След това си избирате какъв вид. Аз избирам Adventure Maps. И кой. Добре е той, от портала на кефи. Дайте тук. И дайте Download Map. Изчаквате и тук ви вкарва в някакъв сайт. В случая е mediafire.com. Добре, даме Download. Винаги не винаги е в mediafire.com. Да. Сега ще се върна като се изтегли. Добре, окей, изтегли се. След като се изтегли, е добре да си отдръпте на десктоп. Отваряте го. И трябва да имате програмата WinRAR. Къде е тая? Добре. И след това второто отдърпате на едно място. Сега ще ви кажа къде. Значи на Run на изпълнение пишете %, app data %, и OK. На Windows 7 пишете там на търсачката и Enter. Така, .minecraft, saves, така, и си го дърпате тук. Там се резархивира. И да. И вече можем да го изтрием. Добре. И си влизаме в Minecraft. Така. Той тук е, че ни трябва. Добре. Play. Така. Окей. Така. Добре. Така. Еде го мапа. Adventure Map. Всъщност е добър. После ще го играя. Някак ми хареса. Да, това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал. Аз бях Денис GGG и